Здравейте, аз съм Светлина Иванова, а телевизията е Cult Fashion. Днес с екипът ни ще се пренесем в Неапол, защото ще присъстваме на презентацията на неаполитанското кафе Кимбо. Нямаме търпение да разберем какво са ни подготвили. Търговският директор на Кимбо за Централна и Източна Европа, както и за Близкият изток. Здравейте! Здравейте! Искам да ви попитам, какви са новостите при кафе Кимбо? We think that we are very good in blending the coffee. And the novelty is to try to bring the Napolitan tradition abroad out of Italy. Смятаме, че в Кимбо сме много добри в блендирането на кафе и за нас новост е желанието и стремежа да привнесем неаполитанската традиция в други европейски държави. The novelty that we are going to launch are bio coffee. I mean, the trend in the market is toward the bio, and we launch exactly the bio organic certificate coffee, so we are also take care of the environment and the people. Говорим за новости на пазара, трябва да се съобразим с новия тренд, който изисква предлагането на био или органично кафе. Точно това ще направим в Кимбо. Ние ще представим кафе, което има сертификат за биопродукция. Това е чудесно. А смятате ли в България възпитава ли се кафето, както в Италия? Възпитава ли се този усет? I taken care Bulgarian market for coffee business since 15 years. I can tell you, during the year, the culture of espresso in Bulgaria developed a lot. And now it's a toward espresso. People will appreciate much more the espresso than the black coffee. In Horeca especially, the consumption of espresso is increasing toward the consumption of cappuccino. So the people in Bulgaria start to appreciate and feel what means the real espresso and the taste that has. Смятам, че през последните 50-ти години културата в България се променя изключително много и хората започват да оценяват все по-силно еспресо кафето, за разлика от традиционното черно кафе, което се е консумирало в България преди. И в пазара Хорека наблюдаваме повишаване на консумацията на еспресо спрямо консумацията на капучино. Тоест имаме вече новото усещане на хората и новото ценителство на хората. Това е страхотно, аз също съм голям любител на кафето. А кафе Кимбо подкрепя и много... Кафе Кимбо е свързано всъщност... Thank you. Кафе Кимбо е свързано с най-известният спорт в света, футболът. А какви други спортове каузи подкрепя? We are supporting, obviously, our team. We are one of the main sponsors of Napoli. It's the first in the championship, Italian championship. But we are thinking that... The coffee is a perfect trade union between the supporter that stay around the coffee and discuss about the football. So it's to have the football, to sponsorize the football is a perfect when you drink a coffee. So they will drink a Kimbo and they will see the Kimbo support them and support them team. Всъщност ние наистина спонсорираме нашият най-голям в Неапол футболен отбор, който е неаполитанският футболен отбор и е номер едно в нашия шампионат, поне на местно ниво в момента. Докато го спонсорираме обаче, ние създаваме една много специална връзка между запалянковците и техният любим отбор, защото докато гледат футбол и коментират своите любими играчи, запалянковците виждат, че те носят фанелки с подкрепата и спонсорството на Кимбо.
Много ви благодаря. С нетърпение очакваме да отпием от любимото ни кафе. Приятен ден! Thank you very much. Много съм щастлива, че съм в компанията на Йоана Буковска. Здравейте, изглеждате чудесно. Какво мислите за кафе Кимбо? Кафе Кимбо е нещо, което аз познавам. Бях изключително поласкана, че ме поканиха да съм един от официалните му посланници и представители на тази презентация. Кафе Кимбо е много истинско италианско кафе. Като човек, като мен, за когото кафето е равно на работа, е много важно да имам горивото, което да ме доведе в кондицията, да съм готова в 7 часа на снимки, примерно в пълна кондиция. И мисля, че Кимбо наистина се нарежда в тази категория. Сега разбрах за мое голямо учудване колко много видове от това кафе има, но аз разбирам, че те тепърва ще налагат всички тези брандове на пазара и за професионално ползване в заведенията, и за частно ползване в магазините. И всъщност, да, то се оказа, че е много старо кафе на 50 години и се е родило в Неапол. А все пак всички знаем, че Неапол е столицата наистина на италианското експресо. Абсолютно. Какво повече да кажем за това, освен да го опитаме и да пробваме всеки един от нас как му се отразява? Казват, че човек се познава много по това, по начин, по който пие кафето си. Вие как предпочитате вашето? С захар без мляко. С много захар без мляко. Аз не обичам горчивото като вкус, но в момента съм в период, в който не използвам мляко, така че така усещам истинския плътен вкус, който това кафе има. Много ми харесва, когато кафето има каймака, то обикновено има. И много ми харесва, че в България те имат късметчета. За мен е това изключително вдъхновяващо, мисля, че и за повечето хора. Даже мисля, че хората предпочитат кафетата, които имат късметчета, защото това ги зарежда допълнително с жизна радост и така надежда за деня. И продължавайте с късметчетата, само това мога да кажа. Много благодаря. Тъй като ние все пак сме и модна телевизия, ще ми кажете ли какъв е вашият код фешън? Зависи в какво настроение се събуждам. Само това определя кода на днешния ден. Разбира се, състоянието на косата ми също го определя. Код фешън, не знам, аз не съм, макар че имам вече титлата модна икона за 2016-та, тъй щедро връчена ми от професор Любомир Стойков. Смятам, че човек трябва да слуша вътрешния си глас, а не да робува кой какво е казал и да носи непрактични и неподходящи за фигурата му дрехи, просто защото са модни. Когато ти се чувстваш добре в това, което си облечен, може да не е най-модерното, но ти пак може да си кралицата на вечерта. Много благодаря. Прекрасен ден. Благодаря ви. До мен е Наско Сираков. Здравейте. Пихте ли вече една чаша от кафе Кимбо? Аз отдавна пия от това кафе. Ето това капучино, точно сега преди малко го приключи. А какво мислите? Харесвате ли кафе Кимбо? Не само за това, че съм тук, но наистина ми харесва. Плюс с човека, който се е захванал да го популяризирам, сме много големи приятели. И мисля, че това е най-сериозната гаранция, щом господин Мирослав Печев се е захванал с това нещо, кафето да успее. Кафе Кимбо е свързано много и с спорта. Това е нещо чудесно. Вие имате ли някакви наблюдения как самата реклама върви в... Интересно, истината нямам, но още един път казвам. Аз мисля, че самото качество на кафето не се нуждае от чак толкова реклама. Аз мисля, че е изключително бързо навлиза и ще навлиза на българския пазар. А вие как предпочитате да пиете кафето? Казва се, че човек се познава много по начина, по който пие кафето си. Аз пия доста кафета, между другото, тук от известно време, така че пия и късо, пия дълго с мляко, пия капучино и всякак ми хареса. Цял набор. Много ви благодаря. Хубав ден. Докато сме се наредили на опашката да чакаме кафенце, до мен е Поли Генова. Здравей, изглеждаш прекрасно. Как си? Какво мислиш за кафе Кимбо? Здравейте, благодаря. Ами наредила съм се тук и гледам да не си изпусна реда. Защото е много важно да успея да опитам и от другия вид. Преди маничко опитах от робуста и арабика и сега искам да пробвам от другия вид. Това е моето любимо кафе, италианският тип кафе. Късо, чисто, много силно. Напомня ли ти за Италия?
Със сигурност. Със сигурност и не само. Аз винаги, където обикалям, обичам да пия точно по този начин кафето си. А, това е чудесно. А можеш да ми кажеш какъв е твой cold fashion? Тъй като все пак сме и модна телевизия. Червеният цвят. Обожавам. Той е много актуален тази година. Да, на мен ми дава много увереност, сила и винаги оправя настроението ми. Благодаря много. Професор Любомир Стойков е до мен. Здравейте! Виждам, че така сте любител на кафето и на, разбира се, на кафе Кимбо. А какво ще ни кажете за кафе Кимбо? Какво е вашето мнение? Откъде идва кафе Кимбо? От Неапол. Какво е Неапол? Много неща, разбира се, но в нашия случай е важно да подчертая, че това е столицата на еспресото. Така че за мен Кимбо е символ, знак, алегория на изключителен аромат, на начин за тонизиране, на един, метафорично казано, мост между културите. Това е още един шанс за нас да опознаем нови и нови кътчета от тази много богата италианска култура. Все пак Везуви, Кимбо. Другото, което е добре да се подчертае от чисто вече професионална гледна точка, това кафе наистина е резултат на изключителен професионализъм, на изключително внимателно, експертно и бих казал екзактно отношение както към суровината, така и към технологията за получаване на този удивителен краен резултат. Кимбо, съвършено до последната глътка. Много ви благодаря. Колко приятно, колко вълнуващо уха е на кафе Кимбо. Добър ден на всички, аз съм Любомир Стойков. Уважаеми гости, колеги от медиите, уважаеми домакини, официални лица, добре дошли на днешната пресконференция, презентация и дегустация по повод на официалното представяне в България на прочутото неаполитанско кафе Кимбо. Позволете ми да представя официалните лица на пресконференцията. Господин Мирослав Печев, собственик на Софсто, официален представител на кафе Кимбо за България. Господин Алесандро Сфорца, търговски директор на Кимбо за Централна, Източна Европа и Близкия изток. Господин Фабрицио Ноцифора, глобален маркетинг директор на Кимбо. Сред нас са, да, ръкопляскане. Моля ви, бъде ръкопляскане. Това е наистина едно много вълнуващо събитие. Но да не пропускаме един много специален момент сред нас тук. Обърнете се, погледнете на ваше дясно. Първите последователи и почитатели на кафе Кимбо в България. Йоанна Буковска, Давидова, Боли Генова, академик Светлин Русев, Наско Сираков, Петър Попангелов и архитект Цветан Петров. Фирма Софсток е официален представител на кафе Кимбо за България. Кимбо е сред лидерите в Италия, италианския пазар, в кафетата. Кимбо е символ на неаполитанската страст и традицията на кафето, а Неапол е световна столица на еспресо. Освен с впечатляващата си продуктова гама, с която разполага Кимбо, това кафе разполага и с така нареченото неаполитанско ноу-хау за еспресото. Затова вярвам, че Софсток, като една от доказалите се фирми в България на пазара за кафето и Кимбо ще имат едно добро бъдеще и една ползотворна работа в България. Тук искам специално да благодаря на господин Александър Словца и на господин Фабрицио Ноцифора за това, че лично
приготвил детали, за да уважат представянето на кафе Кимбо на българския пазар. Благодаря също на нашите специални гости, които са сред първите почитатели на това кафе. И съм убеден, че това прочутало в света на неаполитанско кафе ще намери много страстни почитатели, които заслужават, включително и сред вас. Благодаря ви. Благодаря много, господин Печев. Сега давам думата за приветствие на господин Алесандро Скорца, търговски директор на Кимбо за Централна и Източна Европа и Близкия изток. Заповядай. Бонджорно. Само едно допълнение и уточнение. В превода ще ни помага Веселина Хотор. Благодаря. Бонджорно. I'm very glad to be here today. My name is Alessandro Sforza. I'm taking care of Eastern Europe since 15 years in the coffee market. So I'm very glad that I'm here today to go forward with this tradition because I'm coming in Bulgaria since 15 years. So I can tell you that I know very well the Bulgarian market in the coffee business. And I'm very glad to see that during these 15 years, the Bulgaria developed a very good taste for espresso. Добро утро на всички. За мен е истинско удоволствие да съм сред вас и да имам възможността да открия това официално представяне на Кимбо. Казвам се Алесандро Сфорца и съм търговски директор, както чухте, за Централна и Източна Европа и Близкия изток. Аз всъщност познавам пазара в България от 15 години насам и много отблизо следя традициите и развиващите се вкусове на този пазар в бизнеса, свързан с кафе и кафе-производство. За мен е истинско удоволствие да имам тази възможност да пренеса неаполитанската традиция на българският пазар и да помогнем за развитието на още по-добър вкус към